господин министъра. Заповядайте, професор Михайлов. Благодаря. Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин председателстващ, уважаеми колеги, уважаеми господин Ананиев, внимателно изслушах вашето представяне на проблема, както и въпросите и преамбюла на доктор Дариткова. Смятам, че Народното събрание постави много ясни задачи на вас на 7 февруари. Аз не искам да ги зачитам отново, но ще ви кажа съвсем откровенно, че постановката това изслушване да мине директно през залата на Народното събрание, а не през Здравната комисия с участието наистина на специалисти по трансплантология, е дълбоко неправилно. Това е просто слагане на похлопак на този проблем и за съжаление, като момче, което е участвало в цялата трансплантационна конструкция на България, ви казвам, че от това нищо няма да излезе по този начин. Колкото до документите, които сте ни представили, с голяма болка, имайки голямо уважение към вас като човек, който е работил за държавата повече от 20 години, трябва да ви кажа, че първо така наречената програма, която ни представяте, е същата, която представихте преди да поставим въпроса в това Народно събрание, а останалите стандартни оперативни процедури нямат място за обсъждане в тази зала. Това са толкова основни репери, че без тях въобще не може да говорим за трансплантация. Тоест, нито, и това е прав в това отношение, колегата Тимчев, е направен задълбочен анализ. Вие споменахте за него частично, но не е направен. Вие не сте длъжен да го правите. Трябваше да бъде направен от Министерство на здравеопазването. Това, което е основното в липсата на адекватна за България трансплантационна активност, която е в пъти, и то в много пъти по-ниско, отколкото в Европа, са две неща. Липсата на адекватно финансиране на трансплантационните екипи и липсата на организация за познаване на пациенти в мозъчна и сърдечна смърт реално върху територията на страната. Това го няма изобщо във вашия анализ. Няма го, моля ви се. Аз го четох много внимателно. Всяка страница съм изчел, те са 90 страници, всяко от тях съм изчел. Това е основният анализ. Какъв е статуса на мозъчна смърт по болнични заведения? Кога са подавани към централата, към изпълнителна агенция трансплантация? И от този анализ можеше да се види от тези дадени от вас удостоверения на 32 болници, колко от тях въобще изпълняват своите задачи. Това изобщо липсва, като липсва и още нещо, за което аз си позволих снощи да говоря с вас. Това е оценката на лекарствената политика в трансплантационната дейност, за което ви загадна професор Клисарова. И това, което е най-обидно за мен и най-срамно, и вие заявихте лично, че това ще се промени, че няма нито дума в тази програма за клетъчна трансплантация. Ако България отговаря по някакъв начин на някакви изисквания в Европа по отношение на трансплантационната дейност, то е по отношение на клетъчни трансплантации. А те изобщо са подминати. Изобщо са подминати в тази програма. Тоест, тук това обсъждане първо е в така аудиторията на много интелигентни хора, но хора, които нямат нищо общо с този много специфичен проблем. То трябваше да се проведе в Здравна комисия, да се направят необходимите забележки и да участват специалисти по трансплантация, като професор Владов, който откровенно ми заяви, че не са се вслушали в неговите препоръки. Професор Начев ми каза, че не е получил тази програма. Е, в понеделник говорих с него, сега няма да се пререкаваме. Няма да се пререкаваме. Но всичко това трябва да тръгне по своя верен път от тук нататъка. Не да правим мероприятия, за да се отчита дейност на Народното събрание и вие един вид, че сте отговорили на изискванията. На тези изисквания по този начин не е отговорено. И аз очаквам от вас, като интелигентен човек, в следващите месеци наистина, наистина, да се направят усилия за много сериозна финансова обосновка, тъй като, пак си позволявам да повторя, ние ви предоставихме програма за 10 милиона преди 2 години на вашия предшественик за реконструиране на центровете по клетъчна трансплантация, защото има акредитационни механизми в Европейския съюз. Ако не отговорим на тях, ние изобщо ще отпаднем. Да не говорим за това, че в една от основните препоръки, които бяха дадени тук, беше срокове за влизане в евротрансплант. Много добре знаете така нареченото Истанбулско споразумение, което няма нищо общо с Истанбулската конвенция, което следи много сериозно проблемите за експорта на пациенти за трансплантация в света.
И това ограничава възможността на България, ако не развива този, това направление в медицината, изобщо да отпадне от картата като държава, в която се трансплантира. Затова аз не мога да приема така бодряшките приказки на колегата Иванов. Разбира се, че всяко усилие трябва да бъде поздравено, но това за момента не е реално усилие. Предстои още много да се извърши и ние ще очакваме в здравна комисия, а не да губим времето на цялата зала, действително една реална програма, която да отговаря на интересите на нацията. Иначе всичко остава на хартия, а това не искат от нас българските граждани. Искат реални действия, тъй като във всеки момент тези проблеми и тези граждани, които чакат трансплантация и тя не може да бъде извършена, стоят пред нашето лице и пред нашите сърца. Благодаря ви, господин председател. Благодаря ви, господин Михайлов.